Мега, ти мога да си изпъркаш тук. То път... Още не съм стигнал Анголеме. Караме с 80. А, много интересно, пред път интеракара синя кола, да не е полицейска. Не. Значи, гледай какво става са тук. Така. Разхода. Сега това за Пламен Иванов. А и за Рошко, ето Рошко вика камиона тия с 16 скорости. В момента караме на 14-та скорост, ама караме с 55 км в час, 50 даже падна. Затова е на 14-та, след малко ще стане на 16-та. А... Я стана на 15-та. Рошко до тук беше за тебе, сега това е за Пламен Иванов. 24,7 средно курс. Сервизно инфо, инфо за курса. Инфо за курса. 2009 км, тогава се анулирало. Не, ми тея, що сам се анулира курса. Когато нулираш тук километрите, един от нашите се разминахме, но не видях кой. Когато нулираш километрите, се нулира и курса. Но освен това, курс си се занулява сам, кога си иска. Не е идея на какъв принцип. Та така, его разстояние 2010 км. Средно за курса 24,7. Разход, така... Време 26 часа и 48 минути. Средна скорост 75 км в час. По инерция, така, круиз контрол. А това са в проценти, колко време си пускал по инерция и колко си карал на круиз контрол. Равно и не надува турбото до край. Така. Ама все пак говорим за камион, който е 2011 година производство, август месец. И ето. С 16 скорости, не е поръчков, това е възможно най-евтиното изпълнение на тази серия. Няма хладилник, дясната седалка няма амортизация, с едно табуретка е сложена там. Така, никаква поръчка не е тоя камион, най-евтиното изпълнение е това. Не, ми да, то нашия поне представител на DAF за Северна Испания, ще я кажа България. Предполагам, че ги взима страшно ефтино тия DAF-ове, защото е сега последната серия, където дойде, пък са с хладилници. Пак също изпълнение, обаче с хладилник. Мене ми предлагаха преди няколко седмици да взема нов, ама много мръза да места багаж от един камион в друг. Е, затова не съм за фирма като Ким. Аз обичам като си нареда багажа, половин година минимум да не го пипам. Това от камион на камион да се местиш е хипер гадно. Ама всеки сам си избира.
тука скука. Вентилатори има от лявата ми страна, ама няма ги снимам, защото ми казаха, че прекалявам с тия вентилатори. Ама на мен са ми страст. Мечта да си имам един такъв. Всъщност много пъти съм си мислил какво ли ще правя, ако спечела 10 милиона евро от тотото, примерно, или ги намеря така на улицата. А... 99% от хората, ако попаднат в тази ситуация, със сигурност ще спрат да бачкат и ще се почне един купон безпирен, което е абсолютно безсмислено. Аз и 20 милиона да намеря на улицата, бих си купил един готин камион и да си бачкам за себе си. Човек, когато спре да бачка, умира. Аз съм споменавал много пъти. Познавам няколко човека, които са милиардери. Не милионери, а милиардери. Които бачкат от сутрин до вечер. Такъв има живот. Аз съм пуснал парното, е. Така. В момента е 6 градуса на хънка. Обаче почва да напича слънчице и в будката става жега. Иначе сутринта беше много хладно. Нямам спомен. Не съм погледнал изобщо термометъра. Вътре в буса някаква мацка снима, изправена. И снима назад и аз я снимам в момента. Тя ме снима и аз я снимам. Само че не се вижда на камерата. Е, сега ще се види. Само да не се залепа в задницата на автобуса. Тя готина мацка. Стана и някаква друга. Сега са две прави. Абе, пич, карай с този автобус, бе. Ти поне нямаш ограничение на 90. В смисъл, той е пак на 3 тона и половина. За него тук важи 80 км в час, ама... Мисълта ми е, че той може да кара. Автобусите са бързи, те не са като камионите. Маха ми отвътре тази парлачета.